Здравейте, приятели! И здравейте, приятели! В днешното видео ще играем Кринца част 4 с участието на Калоян и на Йоана. Аз от вчера бях в едно от видеята, как играем на зем, и днес съм тук за част 4, така че да. И, приятели, не можем да играем Кринца на детския кът, защото има ремонт. Така, искам само да кажа, че Гошо тук ме извика да ви кажа, че когато направим 50 абоната, той вече ще почне да пуска лайфове, като вече имаме 45 абоната, така че абонирайте за канала, защото ще има още много брутални видеа, така че да. И още ми каза, че лайфовете ще бъдат на гейминг игри и на Brawl Stars, така че на който му е интересно, даже трябва да ви е интересно, абонирайте се просто за канала, дайте лайк и всичко най-хубаво. И също така съберем 67 000 абоната. 6-7! Бинго розова пандера, сега събота неделя, пие розово млеко, от какво е то? Ягода. Я-г-о-д-а. Така, сега съм аз. Ора съм човек. Да, така. Роднал Лебед казва 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Еми, Калата е този, който ще търси останалите, къде са се скрили. Така че... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ето тук отдолу. Позагошка! Хора! Оператор! Така. Мисля, че първо намери Гошо, след това мен, но... не беше най-доброто. Но се надявам... Така, сега май Гошо трябва да търси, защото той първо него намери, така че... Да. Камък, нож и цака, чия. Раз, два, три. Ти броиш. Еми, аз трябва да броя, така че да. Ето там. 1, 2, 3, 4. За Гошо. Трябва да спиш къде се проява. Айде. Тях първи. Сега ставам аз. 20 секунди преди мен. Аз ще броя. О, Варе, спрете! И това е последен рунд на Кринца. Така че след това ще има още едно видео, така че да. Сега, приятели, аз ще броя. Да знаете, че мазна главата и ме празнате. Ай! Еми, това беше видеото. И, приятели, това беше от нас и ай, чао!